Гашот Агасян и Цветана Кехайова. Моля за вашите аплодисменти. Втора възрастова група, първо място печели ансамбъл за народни песни Рудничок, Североморск, Русия. Ръководители Елена Клочко, Александър Григорьев, Светлана Тараканова и Наталя Михайлова. Второ място печели ансамбъл и втора възрастова група, първо място печели Елизавета Баронова, Североморск, Русия. Ръководители Елена Клочко, Александър Григорьев, Светлана Тараканова и Наталя Михайлова. Възрастова група, второ място печели Екатерина Верстюк, Североморск, Русия, с ръководител Надежда Степанова. Втора възрастова група, второ място печели Елвира Цайганкова, Североморск, Русия. Ръководители Елена Клочко, Александър Григоров, Светлана Тараканова, Наталя Михайлова. Втора възрастова група, трето място се присъжда на Михайлина Билюк, Каменец, Подолски, Украйна. Ръководител Наталя Барлади. Първа възрастова група, второ място печели Дария Поздеева. Екатерина Опорт, Русия, ръководител Олга Назначило. Първа възрастова група, второ място печели Екатерина Чистякова, Самара, Русия, с ръководител Светлана Шаповалова. Първа възрастова група, първо място се присъжда на Анна Голотова. Екатерина Опурк, Русия, с ръководител Олга Назначило. Първа възрастова група, първо място печели Валерия Кравчук, Славута, Украйна, с ръководител. Първа възрастова група, второ място печели Маина Шарафулина, Североморск, Русия, с ръководител Наталя Чумакова. Първа възрастова група, второ място печели Ольга Андрощюк, Хмелницки, Украйна, ръководител Ирина Щербела. Първа възрастова група, трето място печели Кристина Мурашова, Мурманск, Русия, ръководител Елена Меленюк. Първа възрастова група, трето място печели Пламена Комитова, Ямбол, България, ръководители Донка Мавродиева и Веса Ефева. Първа възраст... Четвърто място ансамбъл за естрадни песни Все звезда и Североморск, Русия, ръководител Наталия Чумачкова. Дует второ място Елия Тодорова, Валентин Илиев, Пловдив, България, ръководител Олга Обухова. Второ място Богдана Гнатюк, Киев, Украйна, Анжелика Левчук, Североморск, Русия, Олга Обухова. Второ място Андрея Тимотин, Кишинев, Молдова, ръководител Силвия Гончар. Второ място Екатерина Болотнова, Североморск, Русия, ръководител Наталия Чумачкова. Второ място Ксения Анциверова, Красна Маяк, Русия, ръководител Марина Поп.